отвратително. Много отвратително. Хора! Стана много зле. Сега ще донеса и мляко. Донеси мляко. Хора, това трябва да пробваме на шейк, така че не ни е ден. Лека за нас. Ето е фенката, която искаше да остане тук. Защото си направихме купон. Аре, бе! Абонирайте се за Николай Раденков в другия ми канал. А тук е Иван Руков. Така че... Хора, това ще го изповърна след това. Това ще го изповърна. Хора, това повече не мога да го мариша. Хора, отказвам се. Благодарим на Карина за това, което ни направи за това предизвикателство. Нашата фенка. Да, не. Служи го на чашата. Хора, слагаме тук на чашата. Дръж. се не скри. Ма не се вижда. Не вижда се? Нашата фенка, която ни помоли да направим тази гадост. Но чакай, още не. На мене. Дай сега само малко да разбъркам. Не. Трябва да разбъркаме и двамата. Хора, бъркаме го още. Вижда се много добре. Хора, стига. Аре, почваме. И после пак бъркаме, като сложим това. Да. Чакай. Ама запаси малко. Вкусно ли? Чакай, другата. И жето. Махни лъжицата, бе. Бързо! Ама още малко. Хора, това е стане. Хора, това е стане зърнена закуска в фънис. Между другото, ние много се опитваме с Sunday Habit да направим и наша зърнена закуска. Да. Само, че не успяхме, защото тя копираме идеята на Анди Studio и това е гадно и се замислихме, нали? Да, но и мърч може да пуснем на 10 абоната. Питате се, защо толкова малко? На 10 хиляди. На 100. Това видео, ако събере 6000 лайка, 6000 лайка. ще пуснем мърч. Да. Хора, чакайте да сложа още малко. Чакай, само да го разбъркам. Хора, това трябва, когато го Я да го пробвам. Това е уникално! Да, сложи още мляко. Хора, И след малко ще го сложим да стегне 15 минути в хладилника. Бате! Чакай, виж как трябва. Ето още един фен си намерихме, ела. Ти фен ли си ни? Да, фен съм ви. Чакай, Ники, може само хубаво да го направя. Хора, Хора, сега ще донеса 2 чашки да го изсипаме. Трябва още мляко. Слагай още мляко! Чакай, спри! Сега. Ни трябва кари още ора. Кай, дай още ора. Ето е това стана на... Плавиме леско. Това почна на такова да заприличва. Лескоите. Ти слагай, аз бъркам. А това е лескоите, знаете ли? Искаш ли да правим кремчето? Това се получи да някакъв... Това се едно да се получи на крем. Да, ще го изсипаме в 2 малки чашки. Хора, това още... Ето да ви представим моята сестра и неговия брат. Елате. Ние сме братовчеди, вляк. Ето го и гадния брат, защото той само бие. И е много силен. Да. Ето е сестра. Хора, Ау! Стефчо, спри, снимаме. едната е много дразнеща, а другия е много бие. Хора, сега това трябва да го сложим в хладилника. 5-10 минути. И ще пробваме всички. Дайте. Ники, аз само е така да пробваме. Аре, дай! Наистина, пробвай! Не, ще го пробваме. Трябва да отиде и в хладилника, хора. Ама и аз искам. Не, това е само за големите. Не, вие ще опитате. Така, но хора, трябва да сложим по-малка порция. Това е уникално. Хора, трябва да сложим по-малка порция. Не, трябва ни още бисквитки, хора. Прави такъв крем.
Човек има... Вземи още мляко. Трябва да се вкисне повече. Има някакви духи. Те са... Ники, тати идва да го види. Виж, много е вкусно. Пробвай. Това крема, който ти правиш. Наистина, тати, моля ти се. Ама, какво си имахте вътре? 4 бисквитки и орео. И мляко. Не. Моля те. Само внимавайте да не пада по земята, моля. Моля те, много ти се моля. Моля те. Ники, тати ще го пробва. Много е хубаво. Вземи си от моята въжица. Ама ти снимаш сега. Да. Ето ги, тати. Това е вкусно, доста. Аз не го съм пробвам. пробвал, защото ме е страх. Вкусно ли е? Да, Нали? И аз искам още. много хубаво. Нали? Браво. Аз искам още. Ние сме мастер шефове. Айде! Чакай, ама... Тати, как е? Сега ще го оставим малко да стегне в хладилника. Не в хладилника. Що? Така се яде. Така ли? Да. Остави Иначе го. много ядете. Така се стопи. Остави го. Николайчо, пробай го, че много хубаво. Добре, ще го пробвам. Ние трябва да го сложим в чаши сега. Сега донеси 4 чаши пластик. Така, няма да цапате повече, моля ви се. Добре. Ники, аз ще отида да си взема такова, за да го пробвам от цяла лъжица. Добре, вземи една на Стеф, защото не знам. Айде на слънчака! Да сложим и бананчета. Колко да чаши да сложим с бананите? Не. Просто Дай да опитам банана, дай да опитам банана. отчупи си. Хора! Сложи банан. Ма не, още няма да ядете. Да, знаеме, просто... Сега трябва да го разбъркам друг банана. Моля, ще го изям. Не, трябва ми още. Какво е? То банана вече не се вижда. Това замариса мега вкусно. Ники, я помариши. Браво! Дай ми още банан. Как е? О, градус! Как мирише? Дай целият банан. Мирише на банан. Сложете още орео. О, къде е ореото? Сложете го цялото орео. То свърши. Какво? Преби ги, защото и ядох ореото. Банана е розов. Айде яйце да сложим там. Ще стане пълна злозотия. Нищо, че са... Айде там да сложим играч мандарина. Не. Ще има семки. Не, аз не обичам мандарина, бля. Ники не обича. Аз го попитах, но той не искаше. Хора, аз се изповръщах последния път. И той каза да и повърна. Виж колко яко стана. Хора, може да има и трети час. Да, и трета част. Може сега ще го направим и ще оставим да стегнем в хладилника и ще снимаме трета част. Тат каза да не го стегваме в Чао, хладилника. нас. За